Така, коментара на Косьо Вълков. По сериозна тема. Сериозна тема, точно така. Можем да почнем все пак малко на сериозно, тъй като виждам вестниците тук и си спомних какво става с нашия сайт, конкретно и с вестниците, тъй като има празник. Винаги заглавието е честваме или празнуваме 3 март, така. Честваме или посрещаме Коледа и така далек. За първи път тук имаме малко по-различно заглавие. А то е синята зона безплатна. Точно това ще ви кажа и аз вчера цял ден. Известен е един нов акцент в новините. Много е странно, защото когато потърсиш мнение на други хора, за да се опиташ примерно да формираш или нагодиш своето за Деня на независимостта, пишейки на български в интернет, сигурен съм, че и в библиотеките, естествено, че излиза Американския ден на независимостта. И тъй като там много винаги ми е харесвало на Джеферсън декларацията, как с един курсив много красиво е написана. Нашата, естествено, около 150 години по-късно е напечатана. Между другото, вече в щатите е забранено да се пише в първи клас с курсив, т.е. учат ги да пишат ръкописно. Та реших първо да се опитам да сравня двете декларации за независимост, да видя... Ти ще сравниш американската декларация на независимостта и българската, от 1908. Не тип какво е искал да каже автора или някакъв много сложен смислов анализ или да прочита между редовете, а по-скоро какви думички са използвани вътре, да видя дали пък може би има нещо, някакво сходство. Оказа се, например, че най-често използваната дума е народ в нашата 9 пъти в щатската 4. Другата е окови. Чакай сега, обаче, ако сериозно ще правиш на да. Дължината. Нали, 9 пъти е много така, в сравнение с 4 пъти, но дължината на двете декларации... Ами нашата е доста по-кратка, така че в този смисъл са отнесено дума използване. Да, при нас народ присъства е много силно. Много често. Другото е робски вериги или политически окови. В нашия случай е робски вериги в техния политически окови. Но естествено думата, която дори да не се използва много често, присъства и в двете, е свобода. Сега тук има един много характерен езиков анализ. Примерно не знам дали сте се замислили, мисля, че в твоя случай ти би ме поправила от немски, но любов и обич е по-скоро само в български език присъстват тия две думи по този начин, да. Като обич и любов. Същият случай е в английският език, където liberty и freedom са две различни думи. Liberty е онова нещо, където правителството или някаква по-висша власт ти решава какво ще бъде твоята свобода. Ти ще имаш право на това да така. Свобода или freedom е това, което ти си решаваш. Тоест, аз си мисля, че ще мисля свободно, ще си хода където си искам, ще правя каквото си искам и ще ям каквото си искам. Либертито мога да ти го вземат, свободата ти е в главата, не мога да ти го вземат, то ти е в главата. И в този смисъл, тъй като и двете декларации, те са национални празници, между другото, българският ден на независимостта е национален празник, ако не се лъжа, едва от 15-ти на години. Да. Не съм категоричен, но... И понеже идва след такива велики дати, като 6 март, септември, 9 март, септември и така нататък, а той не може година да бъде... се пада и в събота, е вече направо... Да. Този празник по същество, той е, това е зачеването на нещо, т.е. идеята да бъдеш свободен, то не е раждането. Раждането идва примерно с конституцията, с приемането на конституцията. Значи, тук не мисли, че и след 100 години, като водим този разговор, хората родени в тази държава и живеещи тук, ще са осмислили този ден като национален празник. Мисля, че не могат да го осмислят, защото те по някаква странна системна грешка са дамгосани от това вътрешно възприятие, че България е изключително велика държава и самият факт, че Деня на независимостта всъщност отбелязва връщането на България на световната политическа сцена като равноправен субект, това за тях е необяснимо или за една по-голяма част от населението е необяснимо. Според мен те всички мислят, че трябва да тропне на световната политическа сцена, да има невероятна дипломация, да се държи така, както се държи примерно премиера с Русия. И не съм сигурен дали българина може да си представи, че една мъничка страна може да бъде просто равноправен субект и да чества това нещо. Само да ти кажа една дума за мъничката страна. Преди няколко дни вкъщи четяхме нещо и си говорихме и отворихме Уикипедия, разбира се, да видим класацията на държавите в света по тяхната територия.
Сега, разбира се, нали, има огромни държави като Русия, Антарктида е втората територия, така, между другото. Но гледахме европейските държави. В рамките на европейските държави България е във всички случаи в първата половина. Факт. И е по-скоро една от големите европейски държави. Нали, след, да кажем, Германия, Испания, Франция, тези, които наистина са големи по територия държави. Така че, нали... Да, мита малка, но велика не е много правилен. По-скоро мита малка държава... На кръстопът. Правили сме и друг експеримент преди време. Това просто не е вярно. България е голяма страна, голяма територия в рамките на Европейски съюз. Другото пак с Уикипедия. Гледахме националните празници на повечето европейски държави. Деня на независимостта на съответната държава категорично води. А сега има една теория, според която не е хубаво националният ти празник да е през зимата. Най-малкото, нали, не може да си облечеш. Изключително вярна теория. Хубавото сако, новите дрехи и не може да се почувстваш празнично, точно ако така. Има преспи 3 метра навън и не са минали да ги почистят, да кажем. И гледахме, наистина на повечето от държавите празниците са през лятото. И съответно те знаят какво да ги правят, а това е, нали, и другия ни проблем наш, че ние не знаем какво си правим празниците, освен, окей, ще пуснем след малко телевизора, нали, ако сега слушаме радиото, да видим официалната част и така нататък. Но ти какво правиш? Слага си официалния анцук ли? Аз не знам. Значи, сега като става дума за Деня на независимостта, например, в Щатите, всички плюят против това, че той се чества с барбекю и фойерверки. Да. Но то е през лятото. Аз мисля, че няма нищо лошо в това. Въпросът е дали го възприемаш като национален празник. Много хубаво да го честваш с барбекю и фойерверки заедно. На независимостта, аз мисля, че няма как да се възприема като национален празник. Точно защото не е имало освобождение на този ден, не е влязал някакъв танк. Как това е най-голямото волеизявление ти? Имаш свободата, това, което ти казваш, нали, гражданската свобода. Нашите хора не се чувстват независими, мисля. Аз затова дадох и примера с територията на държавите. Нали, при положение, че ти всъщност не си малка държава, а цял живот ти е набивано и ти цял живот си мислиш, че ето, ние сме една малка страна, един нещастен народ, бедни, гладни и така нататък, то няма как да станеш голям, умен и богат, не, ако сигурна, с това мислене. Ако излезем на улицата и питаме хората, всеки ще каже, ние сме зависими от Русия и са и великите сили, и сме продали на американците и това. Но това е свързано с твоята теза. Независимостта, това е в главата ти. Ти казваш, аз искам да съм свободен и да си използвам свободата. Да дигнем гребена, аз така предлагам да завършим. Да дигнем гребена, да. Да дигнем гребена и да се огледаме, да видим наистина кои сме, какви сме. Всеки да оцени собствените си постижения, постиженията на хората около него. Да, и в тия, които не се около, защото в един момент, дето се използва думичката васален на Турция, т.е. зависим в някакъв смисъл от Турция. А сега пък аз наблюдавам нещо друго, че хората, така наречените единомишленици, примерно ние тримата, ако се възприемем като единомишленици, ние може би днес по-късно и утре ще се затворим сами в себе си и така ще образуваме и се образуват някакви кръгове и България пак се очертава като една васална, обаче на тези малки кръгове, които не си общуват един друг. Тъй, че моят призив и апел, ако мога да използвам тия думи, е тези кръгове да се отворят и на Деня на независимостта да бъдеш малко по-отворен и да си наистина независим, но той е в главата, така че... Добре се беше подготвил. Да ти кажа честно. Беше ми интересно. Беше ми интересно, беше ми приятно, Косио, благодаря.